Здравейте хора, днеска пускаме ново видео за YouTube. Но малко релоуд. Вие изобщо не забелязвате, че съм Star Wars картина. Да, не виждате. Изобщо не виждате. Добре хора, заредени. Много бързо, да, аз чаках половин час докато ме пусна. Хора, после искате ли да ви пусна едно от FFA, където там имате XDL и Гриди? Марти го знае. Добре, аре тука. Не, представя си глайдера на ни се пуска и умираме, представяш си. Добре. Ако си с Доктор Дум там при оня евент там, ако беше с Доктор Дум и паднеш от високо, ще умреш. Защото той не може да си пусне глайдера. Това си в помп шотгън, нищо падра. Това е някаква помпа. Глей, вижте хора, вижте ни новия емоут в Reload. Ама тая бомба, ети бомба, искаш ли буги бомба? Макарена. Аз го нямам този емоут. Знам. И тук ни струва един човек тук. Сега. Некъв кемпи отгоре. Двама кемпат отгоре. На тавана на вюд. Hello, Арчи. Hello. Бати. Онитоло. We want to finish our game. Can we finish our game, please? It's left 31 players, don't worry. Каси откара нах оръжието. Go, bro, get out of here. This guy needs to get out of here.